колите? Ай сега по-бавничко. Там само къде е пътя тук. Виж къде е. Гребата. То си не види, бе. 3 мили ма пише към 25. Браво, ево, тук спрей. Огледай. Ама виж на другите километра. Пижон, нали? Дали история е любов? Дали е вярно, че те няма тук? Завървя край мене хора.